Това съм аз сега и преди 6-7 месеца, виждате на снимката отдолу. Благодарение на ето този тоник за растеж. Искате да имате по-дълга коса? Препоръчвам ви един страхотен тоник с активатор на растежа на компанията T&D, който аз използвам ежедневно, като го втривам в корените и използвам заедно с него и ето тази масажна четка да го втривам по-усърдно в корените. Аз имам още от старата опаковка с пипетата, която е. Взимам си количество между 1/3 или половин пипета. Зависи от вашето състояние на скалпа, на желанието ви да си втривате повече или по-малко количество. Аз втривам 1/3 от пипетата, защото така го чувствам по-добре за себе си. Слагам си. Най-хубавото е, че не утежнява косата, не омазнява, не дразни. Аз съм с чувствителен скалп, така че мога да кажа с чисто сърце, че е един от продуктите, който не ми дразни въобще скалпа и в същото време работи за нова коса. Така че ако и вие искате да си поръчате, цъкнете в линкът в профилът ми или ми пишете на лично съобщение. Цялата серия на BioRehab е налична в момента.